Здравейте, приятели! Искам да ви покажа една статия за Solar рекламите или SOLAds, която може да ви бъде доста полезна. Скоро я написах, а адреса, на който може да посетите, е под видеото. Всеки се старае да си докара повече трафик на офертата или на това, което има за промотиране, и както всички ние знаем, това е същността на онлайн бизнеса, трафика. А най-бързият начин да се изгради лист от имейли е чрез Solar рекламите или SOLAds. Това е най-лесният и бърз начин. Не винаги е най-евтиния, може би не най-удачния, но е най-бързия. А статията се намира, както вече казах, като кликнеш на линка под видеото, ще се озовеш на нея. Ето е и нея, SOLAds, като обръща внимание най-вече точно какво са Solar рекламите, къде да отидеш за доставчици на Solar реклами, за да намериш качествени доставчици и да не изхабиш своите пари, както и друга полезна информация относно тях. Както вече казах, Solar рекламите са един от най-бързите начини за изграждане на лист, който лист по-късно може да монетизираш по хиляди начини, а както вече знаеш, човек, който не изгражда лист онлайн, не изгражда и бизнес. Така че кликни на линка под видеото и прочети статията, ако сметнеш, че са ти необходими познания в генерирането на повече трафик. Това е и чао за сега.